този клип искам да попитам какво мога да попитам клипа ще бъде качен в YouTube и да напишете долу в коментарите какви игри да играя и ако клипа ви хареса, може да дадете един лайк и да напишете в коментарите какви игри да играя. А пък тук ще да ви показвам тази къща, но реших да направя този клип за да попитам какви игри мога да играя. Да напишете в коментарите какви игри мога да се сетите. И да, май нещо такова исках да кажа. И имам нещо като нов скин. Те са няколко. И след една минута ще се върна и ще покажа другите ми скинове. И пак се завръщаме. Ето ги другите скинове, дето ви ги казах, които съм изтеглил и съм правил. Ето го моят скин. Ето Стив с някакъв скин. А този ми хареса също. И общо казано, исках да направя този клип, за да опитам какви игри мога да играя и да дадете долу в коментарите предложения. И да, може да оставите един лайк, ще го повторя пак. И от мене чао.